Как съм съборила с истериите на моите деца? Ами, не съм съборила. Борбата с истериите е загубена битка, защото докато се формират фронталните дялове на мозъка, децата нямат саморегулация и самоконтрол. Вашата задача да му позволите да бъде дете и да показва емоциите си. Не се ядосвайте, не викайте, не му четете лекция за това, че е вече голямо дете и не е красиво така да се държи. Това не помага. Просто го изчакайте. Нека да му мине. А пък ако бързате и трябва някъде да ходите, слагайте като чувал на рамото или диня под мишницата и без емоциите тичайте там, където ви трябва. Всичко ще отмине. Важното в момента да не му показвате, че има власт над вас, като ви накара да излезете от кожата си.